Продължаваме с One Pot рецептите. В случая една испанска класика – паея. Нашата няма да бъде с морски дарове, ще бъде с пире и чоризо. Първо започвам с шафрана, който ще накисна в пирешкия бульон. Сега първо ще запържа пирето, след това чоризото, зеленчуците, ще сложа ориза и накрая виното и бульона. Ако нямате специален съд за паея, не се притеснявайте, просто използвайте тигана. Когато и зеленчуците вече са добре запържени, прибавям ориза. Разбърквам, сега ще добавя червения пипер, доматите, бялото вино, бульона и захлупвам с капак. Слагам капака и оставям да заври. След това намалям на едно и оставям ориза да се готви около 20 минути. Когато ориза поеме цялата течност и вече е сготвен, оставяме паеята още малко на котлона за няколко минути, за да хване този загар отдолу, който испанците наричат сукарат, и всъщност това е най-вкусната част от паеята. Завършвам с малко люти чушки, лимон и нарязан кориандър. И ето това беше моята интерпретация на испанската One Pot класика паея.